И здравейте, хора! И ето рекламите на вас. Събрахме доста лайкове. Ако може на всеки клип по толкова лайка, много се радвам. Така, първият човек. Не, няма да те бъдим. Ще извинете. Първият човек. Ето го, моят приятел, аз в неговия клан. Елате в неговия клан. Мисля, че този клип не за България се казва, с едно си не знаем. Прави новия клипове. Да. Абонирайте се за него. Моля ви. Така. Да видим следващия. Ето този. Само слага такива картинки. Не мисля, че ето това е неговия видич. Това са някакви хора, които е такова. Да, не прави много яки клипа, ама пак харесва клипа и трябва да направя. Ето на другия човек. Steven's Gaming. Прави яки клипчета, има и баба Веселка. И да, абонирайте се за него. Ето го и Христо Кръст. Да, моля ви, само един абонат му трябва. Той това ви написа. За някакъв 60 юбилей. Нещо такова, не разбрах. И ето още един. Gaming with Fedi. Не знам точно как се чете. Ето, той прави клипче на Clash Royale, Clash of Clans и ето му интервю и такива неща. Това е другия. Боби 182. Прави яки клипчета. Общо взето. И ето още един човек. Той има ли клип? Да. Игра на Plants vs. Zombies. Игра Майнкрафт. И това. И още няколко игри. Така. Ето още един. Всъщност той няма клипчета. Но абонирайте се за него. Ето един, който има клипчета. ADBG2. Прави клипче на Clash of Clans и на Майнкрафт. И да, хора, това е за това клипче и до скоро.